Здравейте, приятели! Днес исках... исках да запиша едно видео, в което... Знам, че много от хората, които следвате канала, сте хора, които обичате някакъв вид изкуство, някакъв вид креативност има в живота ви. И... може да сте чували за това, което днес ще ви разкажа, но пък ако не сте, вярвам, че ще бъде интересно. Това, което искам да ви разкажа е следното. Когато... едно от най-хубавите неща, които можете да чуете в живота е някой да ви потвърди, че това, което обичате да правите по принцип, реално е възможно от това да си печелите хляба или да се изхранвате, да живеете, абе да го превърнеш в бизнес, това, което ти харесва да правиш. Много хора си мислят, че не е възможно, имаш някакво хоби, много ти харесва и аз винаги задавам този въпрос, би ли го правил всеки ден, би ли го правил цял ден? И много хора казват да. Защо не го правиш? Защо не го превържваш в бизнес? Защо не живееш от това? Е, то това няма как да се живее. Отговорът почти винаги е такъв, но аз абсолютно винаги съм несъгласен. Каквото и ти харесва да правиш в този живот, винаги можеш да намериш начин да го превърнеш в бизнес. Въпросът обаче е, че хората, когато повярват в това нещо, е много готин момент в живота. Защото си даваш сметка, че до сега си работил за да изкарваш пари, за да можеш да си поддържаш хобито или да правиш това, което наистина ти харесва, и от този момент нататък разбираш, че е възможно да правиш точно това, което ти харесва, и не да харчиш пари за него, а да вадиш пари от него. Нали? Примерно да речем, харесва ти фотографията, ходиш на работа, събираш пари и си купуваш фотоапарат, след това си купуваш обективи. Много по-различно е просто да снимаш и от парите, които печелиш, си купиш обективи, фотоапарати и така нататък. И когато човек го разбере това нещо, е един много хубав момент, много позитивен момент е в живота, но много те променя като цяло. Проблемът обаче е, че отнема известно време, докато си дадеш сметка за това колко по-различно става всичко, когато това ти е бизнеса. Ще ви дам един пример. На мен винаги ми е харесвало да снимам, да правя снимки, да правя видеа, да разрешавам проблеми, да измислям разрешения на някакви странни проблеми, да се налага да мисля по диагонал. Или иначе казано, не да мисля по стандартния начин, да мисля по диагонал и за това да ми плащат. Винаги ми се струва като някаква гениална идея и нещо, което с удоволствие бих правил, което е абсолютната истина. С удоволствие го правя. Въпросът обаче е, че когато искаш да го превърнеш в бизнес и да печелиш от това нещо, да се прехранваш от това нещо, тогава нещата се осложняват, защото изведнъж трябва да направиш фирма, трябва да плащаш, да си плащаш осигуровки, след това искаш да растеш, за да растеш имаш нужда от хора. Тези хора също трябва да им направиш договор, трябва да им плащаш осигуровки, трябва да им плащаш заплати. Как да стигнеш до този момент, в който да можеш да си го позволиш, защото няма само един път, а то е някаква джунгла и ти трябва да си намериш пътя. Изведнъж се случва така, че нещото, което теб те е вдъхновявало и те е карало да ставаш всеки ден и да не можеш да заспиш вечер, както съм казал в друго видео, тази страст, която си имал, тя продължава да бъде там. Въпросът е, че е много преглушена от всички рутинни и отекчаващи задачи, които ти трябва да вършиш всеки ден. И в крайна сметка става така, че това, което теб наистина ти харесва и това, заради което наистина си започнал, е между 20 и 30% от това, което реално правиш, и останалите 70 до 80% е менажиране. Просто менажиране на ситуацията, плащане на сметки, менажиране на пари, менажиране на хора, организация, подредба, обзавеждане. Това няма нищо общо с фотографията и с видеото. Обаче неизбежно, в смисъл аз трябва да го направя, за да имаме един офис, в който да можем да работим и като стане повече хора, да има тези хора къде да работят. И разбираш ли? И в крайна сметка колко снимам аз? Колко снимам? Не, че не снимам. Но много по-малко и е много по-трудно да се насладиш. И защо ти разказвам всичко това? Разказвам ти го, за да знаеш, че това би станало и с теб. Най-вероятно. Ако си отговорен човек и искаш да превърнеш в бизнес това, което обичаш да правиш. И това е един голям минус. Но ще ти кажа кой е плюса. Плюса е, че ти наистина живееш от това, което ти харесва. И ти наистина имаш много повече ограничения, но и много повече свобода.
Защото не дължиш нищо на никой. Ако ти не обслужиш добре един клиент, ти го губиш, но ти не си му дължен. Ако не ти допада този клиент и мислиш, че той е измамник и не искаш да си част от неговата измама, просто няма да работиш с него. Докато когато ходиш на работа и шефът ти каже, че ти трябва да работиш с този клиент, защото това е клиента на твой шеф и ти трябва да го обслужиш, нямаш избор. Давам ти просто пример, но той е реалистичен пример, защото аз тези дни трябва да взимам такъв тип решение, да работим ли с този клиент или да не работим с този клиент, защото на мен ми се струва, че е малко в сивата зона. Не ми се струва забавно това, не е това причината, по която ние сме започнали да правим това, което правим като екип. Мога да го елиминирам този клиент, просто да кажа, съжалявам, нямаме свободно време или нашият таргет клиент е малко по-различен от вас, няма да можем да ви обслужим и готово. Това е което можеш да направиш. Помисли си обаче, готов ли си да се сблъскаш с всичко това. И това видео може да е леко противоречиво с едно от друго, което направих, за това дали е добра идея да си подготвен за всичко. Но не си противоречат. Просто си замисли, готов ли си да платиш цената на това да правиш и да живееш от това, което наистина ти харесва. А именно, не винаги да правиш точно това. И да си задължен да правиш точно това, за да си изкарваш прехраната. Това е последната точка, която искам да докосна в това видео. Какво имам предвид? Имам предвид, че едно нещо е да правиш това, което ти харесва за забавление, просто защото ти харесва. И друго нещо е да дойде аз и ти кажа, искам да го направиш за мен. Ти ми кажа, колко яко, на мен ще ми платят, за да правя това, което ми харесва. И ти кажа, да, обаче искам да го направиш различно. Не искам да го правиш както ти си го правиш, както на теб ти харесва. Сега работиш за мен така, ще го направиш така и така. Ти кажеш, добре, това е един клиент, който е така. Оказва се, че повечето клиенти са така, но след това той ти го връща и ти казва, не, аз имах предвид това. Да, ма ти каза друго. Да, обаче всъщност имах преди това, така че сега го промени, както аз ти казах, че трябва да бъде. Започваш да губиш тази страст, ако си го позволиш. Но можеш ли да запазиш? Виждаш ли колко опции се отварят пред тебе? Опции, които нямаш, ако всеки ден си казваш, да, някой ден ще направя това. Така че ако си мислиш да започваш скоро някакъв бизнес, който включва това да осъществиш мечтите си и да правиш това, което наистина ти харесва всеки ден от живота си, давай напред. И не съм от тия, които ще ти кажа, че е много готино. Аз ти казвам, че много ще си блъскаш главата. Обаче няма по-голямо удовлетворение. Не е от его, не е от самочувствие. Просто не мога да се представя да работя за някой. Може човека, който държи тази камера, който е на договор и му плащам заплата, той може да ми заповядва на мен. Аз нямам против той да ми казва какво направя, когато той знае какво трябва да се направи в момента и аз не знам. Това не ме притеснява. Не ме притеснява някой да ми казва какво направя. Притеснява ме това да работя, за това да осъществя мечтите на някой, който ми дава просто пари. Ей, това не съм готов да го направя. Вече. Предполагам, че се случи също и с тебе. Добре, това видео беше малко лирическо отклонение от стандартните видеа, които правим. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, споделете го с някой приятел. Ако не ви е харесало, просто прескочете и вижте някое друго, защото пък доста разнообразно сме ги направили. Окей? Това беше всичко от мен за днес. Аз съм Илиан Маринов. Ще се видим в следващото видео, приятели. И до нови срещи. Чао!